Отключихме нова пушка. Аз съм полицай. Чингис. Тази пушка, където отключих като... Яка ли е? Да. Отвора. Аз ще си сменя пушкалото. Сетва пушкало. Сетва яко пушкало. Ето правим мене. Бе. Директ. Да бе, те толкова много на един. Тъп, че няма гранати. То може да има, само че ние да нямаме. Как ни уби двамата, бе? Стреляй по двамата, може би. Ма не я уби едновременно ми идеята. Не знам, флага им е мой. Как си се качил, бе? Не бе! Не бе! Ти си... Как ми се флага? Не. Добре, защото ти не взимат флага и ние ще вземем техния. Добре, вие се занимавате там. Крий се, трябва да не са флага жив и здрав. Кой ме уби и как? Първа точка отбелязваме ние. Сега ако ме убият, ей тук точно при го оставя. Ахахахахаха. Явно там не може да се оцели.